И здравейте, потребители от VBOX 7. Аз съм Иван и днес ще снимаме клип на CS. Искам да направя един сървър, известен, в който съм админ и който иска да влиза в него. IP-то ще го има долу в описанието и нека да започваме. Това ще е ревю на един прекрасен сървър, в който ще показвам какво има и колко е готин, и IP-то в описанието долу ще го има, казвам отново. И значи главният админ е този Ванко, деца пише, а този Слад е просто един обикновенен админ. Така че нека да ви покажем. Така, топа, нека ви покажа топа. Първо топа ще покажа. Джейсън Стейтън, това съм аз. Ето, аз съм на последно място. Аз не играя за ранкове и такива работи. Аз играя за забавление, но сървъра ми допадна и реших да стана админ. Ето вижте, примерно аз там пише админ съм, да. Ето, жък натисна L менюто. Ето така, и като натисна V и така става. Имам си доста неща. И също така има радио. Ето, тук се избирате Fresh, слушам аз. Радио Fresh, който иска. Казвам, малко хора ще искат. И добре, това, което исках да ви покажа горе-долу. Не знам още какво да ви покажа. Ще подсъкаме малко, но аз съм много, защото ми лаги в момента и затова ще е такова малко. Но имам фокуса поне не ми лаги чак толкова много. 12 фокуса, 13, абе бива там. И да, що горе бива, но много лаги. Много. Добре. Да, и с такова съм, не съм с... Его е то. Убих един и умрях. Добре. Ще игра още 2-3 рунда и спирам епизода, че просто исках да направя ревю на един прекрасен сървър. Но, последен рунд, защото не ми се играе и... Добре, последен рунд. Изобщо не се играе. И ако някой се пита как може да стане админ, чрез SMS 240 или по кандидатура. Добре, и сега е момента да се разделим до виждане, до чуване, някак се видим. Освен по скайп. Но... Добре, и това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. Ако е така, дайте лайк и ако искате абониране. Довиждане!